Здравейте отново. Сега ще ви покажа как се създава и едитва меню. Влязали сме в администраторската част на сайта. Влизаме в меню. Основните менюта се намират в Main меню. Влизаме тук. Ето ги всичките ни менюта и подменюта. За да създадем ново меню, натискаме на New. Пишем името, заглавието по-скоро. Тест меню. Сега си избираме какъв вид е менюто ни. Има няколко варианта. Основните, които са ето тая категория Article, да е Single Article, да показва една статия. Feature Article, да показва Feature Article. Category List, да показва всичко, което е в дадената категория, която ще изберете на следващата стъпка. Да ги показва в долу-горе същия вид, като това. Или да е категория блок. В случая ще избера него, за да ви покажа. Избираме какъв вид ще ни е менюто. От тук, от Parent Item, можем да изберем дали да не е основно меню или да е подменю на някое друго меню. В случая ще го направя подменю на меню курсове. Задаваме му, натискам Save. Рефрешваме се фронтенда. Тук ми даде някаква грешка. Натискам отново Save. Вече всичко е наред. И менюто ни се показва в подменю курсове. Ето го нашето меню. Натискам върху него. Ни се показва избраната от нас категория. Влизаме тук. Ако го променим да е Single Article, изберем статия, примерно материали, натискаме Save. Като рефрешнем тук, ще ни излезе статия материали. Ето я. Ако сменим на K2 категории, примерно, тук автоматично ни взема всичките категории, които се намират в K2. И като натиснем Save, тук ще се появят всичките категории. Защо давам безплатен урок и така нататък. Ако го направим да е K2 Item, съответно ще се появи само един item. Примерно ето този. Натискаме Save. И ето ни е нашата статика. Тук тези опции, при различните видове меню дава различни опции. Но мисля, че няма да ги ползвате. И това е относно менютата. Това са основните неща. Здравейте отново. В това видео ще ви покажа как се създава и едитва K2 статия и K2 категория. Влизате в компонент K2. Тук ви излиза още едно меню. Влизате в Item. За да създадете нов Item, натискате на New. Вижте заглавие. Примерно тест. Изберете си категория. Примерно ето тази.
Въвеждате си текст някакъв, а може да се въведете и само снимка. Тук е малко по-различно. Снимките могат да се качат от тук, могат да се качат и от тук. Избор на файл. Изберете си дарената снимка. Тази примерно. За пореден път. Минавате се в тази част. Натискате Save. И статията ви е готова. Публикуване. Тук може да я спрете или да я публикувате. И това е относно статията. Сега ще ви покажа как се създаде категория. Минаваме тук на категории. Категорията също както менюто може да е основна категория или подкатегория. Пишем заглавие тест. От тук си изберем дали да ни е главна категория. Ако оставим non, се остава главна категория. Ако е сложим, ако отбележим някои от тези категории, се остава подкатегория на дадената категория, която сме отбелязали. Слушаме на домашна работа. И това относно категориите. След това си давате Save. Save Close. И категорията ви излиза. Изгубих я нещо. Ето категорията, която създадах, под категория на домашна работа. Сега ще изтрия тази категория. Влизам в категорията. Не, извиняйте, не влизам в категорията. Ами направо тук се отбелязвам. И я трия. И тук се остава. Вече няма категорията. В статията по същия начин. Тук мога да я кажа да не е публикувано от тук. Или мога да я маркирам. В случай нещо не иска се. И затова направо ще изтрия. И вече няма. Накратко това е. За K2 статиите и категориите.